90% от семейните дружества, винаги като се приберат вкъщи, продължават да си говорят отново за работа. Това добре ли е? Семейният бизнес е религия. Имахме куриозен случай с доставчик на Умини, който ни изпрати оферта, която беше с валидност 30 минути. Ако отидеш до туалетната и се забавиш, цената вече ще е друга. Никога да не позволяваш дори и най-големият ти клиент да не вземе повече от 25-30% от оборота ти. Защото ставаш изключително зависим и ако нещо се случи с този клиент, ти не можеш да опазиш бизнеса си. Установих, че 70% от брутния вътрешен продукт в света се прави от семейни компании. За съжаление, в България няма наследствен семейен бизнес с повече от 35 години история. Да ни представиш малко така в цифри Тангра. Тангра е семейна компания, специализирана, както казах, в областта на вентилационна, климатична и отоплителна техника и енергийна ефективност. В момента сме малко над 100 души екип. Тази година, живот и здраве, ще направим 35 години от възстановяването. И сме да твърде, че сме едни от лидерите в България и на Балканите на темата енергийна ефективност. Понеже преди да пуснем камерата, ти много добре обясни енергийната ефективност, начина по който действат устройствата, които създавате. Най-простичко казано, ако едно устройство е монтирано, през зимата и си отворите прозорца, въздушния въздух е с температура минус 12 градуса и той ще влезе в помещението. Вие трябва да го затоплите от минус 12 градуса. Ако мине през такъв тип рекуператор, рекуператор ще засмуче вътрешния въздух, който вече е замърсен с въглероден диоксид, ще използва отпадната топлина, с нея ще затопли пресния студен въздух от минус 12 градуса и ще го подаде в помещението с температура от порядъка на плюс 16-17 градуса. Така че вие имате да го затоплите само от плюс 16-17 до 22 градуса, а не в случая, в който имате да затоплите от минус 12 до 22. Как се получи тази преемственост? По естествен начин ли? Ти си наследник на хора от бизнеса. Имало ли някакъв момент и да тръгнеш в друга посока, която повече ти е на сърце? Още от дете аз знам и искам да работя в семейната ни компания. На 13-14 годишна възраст започнах в складов отдел, преминах през производствен отдел. Всяко едно лято съм отделял, почти цялото си лято съм го прекарал от 13-14 годишна възраст на там. В дружеството и съм работил и като хамалин в склада, и в производствен отдел, съвсем малко в монтажен отдел, в търговски отдел дълги години, в маркетинг. И така преминах през всички отдели с идеята да натрупам най-много опит и след това да мога и да управлявам процесите в дружеството. Баща ти, който е, нали, създател на бизнеса и който го поддържа, предполагам, че постоянно учиш от него. Не само, че постоянно уча от него, до ден днешен ние сме в една канцелария, работим заедно, дискутираме непрекъснато и предизвикателства, и бизнес процеси, и проблеми, и търговски сделки, и обекти. Обикновено той е един от хората, които най-често имаме възможност да дискутираме и да повлиява на решенията ми. Другият човек, разбира се, е майка ми, която е другият съдружник в дружеството. Тя има изключително богат опит във външно-търговската дейност на дружеството и с партньори от Европа, и с клиенти, и с различни партньори от извън Европа. И винаги мога какво да науча. И не на последно място, моята съпруга, която има собствена адвокатска кантора. Обикновено вечер след като заспят децата, нейната юридическа подготовка ми помага за по-правилното и по-балансирано вземане на решение. Винаги дискутираме различни работни процеси и при нас, и при нея. И си помагаме един на друг. Ако е най-лошият ден за теб в бизнеса? Аз смятам, че в бизнеса няма лош ден. Ако си здрав и си на работа, сутрин като се събудиш, значи това е перфектният ден за бизнес и няма лош ден за бизнес. Центровете в мозък, които отговарят за страховете, за трудностите, са същите тези, които отговарят и за положителните емоции. И човек може съвсем спокойно да ги препрограмира. Трудно е, изисква доста усърдие, но човек може да ги препрограмира и вместо да изпитва трудности, да изпитва удовлетворение и удоволствие. А без кое решение или събитие фирмата не би оцеляла? Едното е консервативната финансова политика, защото ако човек много бързо изразходва спечелените пари и не ги влага в иновации в склад, в нови машини, оборудване, което има,
Бих казал, че бизнес климата в България е такъв, че много бързо ще го изправи пред трудности, които финансово няма да може да покрие. Да се влага в иновации, да се влага в техника, да се влага в складови наличности, но да бъде човек консервативен. Масово, то това е една шега от началото на 90-те години, какво представлява българския бизнесмен. Всички първи пари като изкара, започва да си купи кола, да си купи златна веришка, бяха модерни на ръцете, да си купи ново жилище, а не да влага в бизнеса си. Ще кажа и пример, когато започна кризата с COVID-19, границите бяха затворени и ние не усетихме трудности, защото имахме добре зареден склад с компоненти за производство. Другата политика, която много харесвам, която и баща ми, и аз научих покрай наш партньор в Италия, никога да не позволяваш дори най-големият ти клиент да не вземе повече от 25-30% от оборота ти. Защото ставаш изключително зависим и ако нещо се случи с този клиент, ти не можеш да опазиш бизнеса си. Не са популярни мерки, но в дългосрочен план за мен това са печеливши мерки. Преди да пуснем камерата, ти попитах имате ли брандбук, ти каза нямаме. Брандбук, както имат повечето международни корпорации, изцяло написан нямаме. Имаме си някои установени правила при нас и разбира се, брандбука сме ние тримата. Гостувал ми е човекът, който ще поеме дрехата житница. Той каза пред нас просто гледаме да работим възможно най-много и най-качествено и това е. Това е брандбук. Изключително интересно ми беше, когато се върнах 2010 година и трябваше да помогна с маркетинга. Изведнъж установих, че ние 91 година сме имали слоган с грижа за вашия комфорт, който после сме спрели да използваме. И аз питах защо. Защото никой в България нямаше слоган. Да, на семейните фирми живеят по някакъв си техен начин. Възстановихме слогана и сега го използваме редовно, защото наистина едно от основните неща е грижа за комфорта на нашите клиенти. Да не разкажеш история от вашата бизнес комуникация, нещо, което е останало в съзнанието ти и ти носи смисъл и до ден днешен. Нещо, което се сещаме на повече от 33 години. В началото на 90-те години, когато нямаше достатъчно работа, хората не даваха пари за интелектуален труд, като проектиране, като енергийна ефективност. Ние започнахме да правим метални решетки и да ги монтираме по прозорците, за да може хората да се пазят от кражби. Бяхме поканени на един зъболекарски кабинет да сложим на два прозореца такива решетки и зъболекарят остана много доволен, хареса ни, подадахме си визитната картичка и ни попита: а, вие с това ли се занимавате? И ние казахме: да, това ни е основната дейност. Покрай другото правим и металните решетки. Той тогава ни запозна с негов родственик, който се оказа, че е капитално строителство на АЕЦ Козлодуй. Събираше екип човека в този момент за ремонт на блоковете от първи до шести блок на АЕЦ Козлодуй. Поканиха ни, 3 години работихме по АЕЦ Козлодуй, като всяка една от филтриращите системи, които произведахме и монтирахме, преди да произведем, първо конструирахме, изпращахме проекта в АЕЦ, оттам отиваха в Комитета за мирно използване на ядрена енергетика в Париж, проверяваха се, одобряваха се, връщаха се с техен печат, произвеждахме, монтирахме и след което от Франция дойдоха да одобряват нашите продукти на територията на АЕЦ Козлодуй. Това ни научи, че още в началото, на зората на бизнеса, че няма значение от проекта, няма значение от клиента и партньор. Може да е малък, може да е за една решетка, може да е за две, може да е за огромен обект. Всеки клиент носи със себе си желанието да се изпълни един добър проект. Като седнете да вечеряте, за какво си говорите семейно? За работа ли? Значи, може би в 90% от семейните дружества, винаги като се приберат вкъщи, продължават да си говорят отново за работа. Това добре ли е, кажи ми? Скоро покрай Асоциацията на семейния бизнес трябваше да правя една лекция в Стопанския факултет на Софийския университет и установих, че 70% от брутния вътрешен продукт в света се прави от семейни компании, което е изключително хубаво. Както казва една позната, семейния бизнес е религия. Изключително хубаво нещо е и аз наистина го намирам за много ценно.
преди, когато не бях женен, се прибирах в къщи и заедно с родителите ми продължавахме с събранието. Сега чакаме децата да заспят със съпругата ми и двамата започваме, дискутираме нейния бизнес, дискутираме нашия бизнес и дискутираме бъдещи възможности за общи проекти. Тъй, че семейният бизнес винаги носи след себе си това нещо. При нас някакси естествено се получи и на никой не тежи вечер, като се приберем вкъщи, да продължим бизнес събранията и да си помагаме един на друг. Мисля, че е много хубаво нещо. А кой урок научи по трудния начин? Мисля, че не се сещам за такъв урок, който съм научил по трудния начин. В съвременния дигитализиран свят има нещо, което съвсем скоро научих и бих казал, че го научих дори безплатно. Наш партньор от Италия, получаваме от него имейл, че е подменил банковата си сметка и ние съответно заплащаме последната си фактура по новата му сметка и моментално пращаме платежното известие. И те изреваха, че това не е тяхната банкова сметка и че има някакъв проблем. Нашата банка моментално ни помогна, стопирахме плащането, възстановихме си парите. Тяхната италианска IT компания провери какво се е случило и се оказа, че те са имали проби в дигиталната система. Влезли са и се разпратили такъв имейл до всичките им партньори, при което техен клиент е превел доста по-голяма сума и не е изпратил платежното и сега му остана да пие само една студена вода. Тъй, че от тогава ведахме една интересна политика при нас, че винаги, когато някой от партньорите ни подмени банковата си сметка, ние задължително по телефон сверяваме с него буква по буква, цифра по цифра, за да сме сигурни. И в съвременния свят на кибератаки това е един подход, който ние научихме безплатно и, слава Богу, полезен урок. Всеки човек има страхове. Разбира се, когато нещата в семейните компании върват спокойно през поколенията, страховете намаляват, което е и полезно и не е полезно, защото човек винаги трябва да поддържа себе си в някаква готовност, някаква адаптивност. За съжаление, в България няма наследствен семейен бизнес с повече от 35 години история. По тази причина в Европа бизнесите, които са стартирали в 50-те и 60-те години, сега са много по-напред от нашите. По отношение на страховете, Андрю Хюберман има една теория, той е невролог и преподавател в Станфорд, има една теория как човек може да се справя. Поема рязко два пъти въздух и издиша бавно, плавно въздуха през устата. Поемането е през носа. По този начин намаляваш въглеродния диоксид в мозъка си, успокояваш сърцето и започваш да мислиш много по-фокусирано и правилно. Много харесвам и един филм с Том Ханкс, където той играе адвокат по време на студената война и защитава клиента си и го пита: никога ли не се страхуваш преди дело? И той казва: и това помага ли? Наистина, страховете, човек трябва да се бори с тях, да е стъпил здраво на земята и да бъде готов да е адаптивен и да се наслаждава на процеса на постигане на резултатите, а не да очаква, че като постигне резултата ще бъде щастлив. По тази причина и аз смея да кажа, че не че не се страхувам, но се опитвам да се боря с страховете си, за да мога да постигам целите си и се наслаждавам на процеса. Ако не се случи, значи целта не е била правилната и никой не губи, трябва да се насочи към някоя друга цел. Ако се случи това нещо, супер, каква е новата цел, към която да се насоча? Винаги в тефтера си имам написани нови предизвикателства и нови задачи, които имаме пред нас и пред екипа ни. С какво една семейна фирма е по-различна или по-добра от една нормална фирма? Много е интересен сблъскан с европейски фирми и наблюденията ми от последните 10 години. Какви са приликите и разликите с фирмите, които са листнати на борсата и които са все още семейни? Фирмите, които все още са семейни, без значение от мащаба, включително големи фирми като Bosch, като Solar и Palau за вентилатори, като Trox в нашия бранш за вентилационни решетки и съоръжения, тези фирми все още са семейни. Там целта е дружеството да се развива устойчиво, да бъде гъвкаво и да бъде партньор на клиентите си по света.
Ние работим с Solar Repel и сме техен представител вече 30 години за България. Те са едни от топ-3 производителите на вентилатори. С един телефонен разговор аз мога да се обадя на изпълнителния директор или на собственика и да получа това, което е необходимо като информация или да ми помогнат да се случат проектите, които са ни необходими. Въпреки, че те може да са изключително трудно реализируеми в дадения срок. Когато работиме с повечето улиснати компании са от Северна Европа, но вече започва да се случи от Централна и Източна Европа, но повечето улиснати компании там винаги целта е така да се работи, че организацията задължително да е на печалба за инвеститорите, а не толкова да е гъвкава и не толкова да следи иновациите и тенденциите на пазара. И по тази причина смея да твърдя, че това, което през годините семейните компании, за да могат да наберат повече капитал, се листнаха на борсата, тези, които вече са на борсата, започват да оценяват негативите от последните 20 години на борсата и започват да търсят някакъв вариант за екзит стратегия. Добре го обясни. Нормалните фирми, обикновените фирми търсят печалба на всяка цена, докато семейната фирма, тя търси устойчивост и е много по-гъвкава. Да? Имахме изключително интересни партньори през годините. Един от тях е български еврей, собственик на семейна компания в Израел, който на 91 години, всеки ден заедно с съпругата си, хванати под ръка, идваше на изложението на щанда и цял ден прекарваше на изложението. Този човек на развален български говореше с нас и се радваше, че има българска компания, която отново е семейна, която е на това изложение, и отново има щанд. Друг наш италиански партньор на 80 и няколко години сутринта беше станал, беше пътувал на 400 км за две срещи, беше се върнал. Ние бяхме отишли вечерта, от предната вечер за среща в тяхното предприятие с сина му, който ръководеше тогава компанията. Той пожела да вечеряме заедно, дойде и поднесе цветя на майка ми и каза: благодаря ви, че ме изчакахте, извинявайте, че се забавих. Ходих до Флоренция на среща и се връщам, за да може да вечеряме заедно и да продължим разговорите, които утре ще продължат и в работна атмосфера. Това може да случи само в семейна компания. В една публично листната компания не може да се случи. Понеже са ми гостували други такива хора, които са, нали, от семейния бизнес и има някаква хармония, нали, която не знам кой е създал хармонията. Бизнеса или семейството? Не е бизнеса. Бизнеса ежедневно те кара да имаш трудности, да имаш предизвикателства. Но когато е в семейството, семейството си помага едни на други, дори и психологически. Едно е, когато седнеш да обсъждаш с клиент или партньор, коренно различно, когато седнеш да обсъждаш с някой от семейството. Аз считам, че при нас и колегите ми са семейство, защото ние сме екип, в който колеги от производство, от администрация, голяма част от тях сме с някои от 33 години заедно. Разбира се, имаме колеги, които са от една, от две, от три години с нас. Но голяма част от екипа ни е дългогодишен и те са хората, с които най-много се гордея. Е, това е бизнес, нали, който си заслужава да бъде продължен. Честно казано, колкото е трудно, толкова е удоволствие. Трудно е, защото естествено всеки има различен начин на мислене. Най-лесно е човек сам да работи със себе си. Хенри Форд го е казал. Едно предприятие трябва да се управлява от нечетен брой управители, но ако са трима, са прекалено много. Когато е сам, човек е най-лесно, защото той знае какво иска и иска и го изпълнява. Но когато го правиш с най-близкия си човек, с съпругата си, освен че можеш да го дискутираш, да вземеш по-правилното решение, някакси се получава и най-добре. Кого би поканил в тази поредица? Намислил съм си няколко човека да предложа. Първият е Любо Гетов, Another Point Advisor, който изключително добре прави бизнес обучение и същевременно в последните години много добре обяснява на бизнесите как да се справят с разликите в поколенията. Светлин Николчев от Ролпласт, тъй като за 24 години той успя да изгради един голям бизнес, устойчив бизнес и може би един от големите производители на дограма не само в България, но и на Балканите. Дорина Добрева, Асист, Сея България, освен с гаражни врати, автоматизирани системи за паркинги, дори от няколко години се занимава и с един социален проект, Асоциация за инсулт и афазия. Нямаше такава асоциация, тя я създаде и ръководи и много добре успява да върви напред.
покрай примера, който дадах преди мъничко за дигиталните проблеми в 21 век, Благомир Петров и Юлиан Калдерон от BG Service. Те са наш IT партньор от 20 години.